Ние днес пък сме особено обществено активни, защото ви представяме две интересни инициативи. Вече видяхте първата в лицето на България Лонцио, а сега ще ви представим друга, която е свързана с опазването на застрашен животински вид, така да кажем, обитаващ река Дунав. Ето и малко повече за самият проект. Това лято. Филмът, в който не трябва да се вкарваме. От създателите на Изчезването на белия носорог и птицата Додо. Открийте легендата, живееща в тихите води на река Дунав. Есетрата. Скочете в дълбокото и разберете историята на този вид, съществуващ от 200 милиона години. Те преживяха дори изблъсъка с астероида, убил динозаврите, но сега се изправят пред най-голямото и кръвожадно животно – човека. Добре дошли в Антропоцен парк, последните оцелели. Мале, наистина завладяващо, апокалиптично, както се казва, и иновативно, не може да се опише по-добре. И понеже режисьорът на тази драма, част от която видяхте, не може да ни гостува, сега ще пуснем и неговото лично обращение към гостите ми. Аз съм Камен Коларов. Искам да ви разкажа за бъдещия си проект, в края на който вие може да поставите щастливата развръзка. Представете си най-динамичният български екшен с Ниманяков. А сега си представете нещо 300 пъти по-драматично. Има раждане, има смърт, има любов, има омраза, има разбити семейства, преследване, взривове, има всичко. Историята е по действителен случай. Започва в дълбините на река Дунав. Става въпрос за едно приключение, започнало преди 200 милиона години, но развръзката му се случва сега, пред очите ни. Това е моментът, в който цял един вид среща най-кръвожадното чудовище. Чудовището е умно. Ограничава врага си и жизнения му цикъл с бетонни стени. Замърсява естествената му среда. И накрая го напада и улавя с всевъзможни оръжия. Ще преживеят ли есетрите ерата на най-голямото чудовище – човекът? Добре дошли в Антропоцен парк. Последните оцелели. Помогни да спрем този филм и да не се налага никога да го снимаме. Стани не човек. Това е лято с БНТ. Само искам да кажа на моите гости, тук сега ще ги видите и тях, обикновено хората събират пари, за да правят филми, а други събират, както се вижда, пари, за да не правят филми или по-точно да спрат един филм. При мен сега са Присян Кирилов, който е менеджер в рекламна агенция, която помага за инициативата, и Константин Христов от ВВФ в България. Здравейте и добре дошли. Наистина много интересен парадокс. Това, което казах и в началото, хората събират пари, за да правят филми, и вие всъщност събирате пари, за да не направите един филм. Абсолютно да. Първо благодаря за поканата и за интереса към каузата. Всъщност това получихме задание от ВВФ, което беше за фундонабирателна кампания, събиране на средства за есетрите, която трябваше да стартира... Есетрите по Дунав, да, която трябваше да стартира на Деня на Дунав на 29 юни. Получихме от това задание, започнахме да търсим, да анализираме на какво да стъпиме. И всъщност най-очевидният факт беше на повърхността, именно, че това е едно от съществата, които живеят 200 милиона години. И те се запазили като вид такъв, какъвто е бил и преди 200 милиона години. Поне с вас така си говорихме преди участието. Да, интересното е, че ние в България сме така, когато става въпрос за природа, сме доста привилегировани и тук не става въпрос само за пъстри релеф, планините, морето, реките, красивите гори, които имаме. И това, че имаме наистина възможност да се докоснем до последните оцелели от толкова много време представители на есетрови популации на територията на Европейския съюз. Като казвам последните оцелели, имам предвид последните оцелели, които се размножават в естествена среда. Те живеят в Черно море и хвърлят хайвера си нагоре по течението на река Дунав, именно на границата ни с Румъния. И това място така е съхранило тези популации и ние, българите, имаме шанс да сме част от целият този процес. Това съхранение, както се казва. Миналата година сте зарибявали Дунав с есетри, доколкото разбрах. Направили сте го и тази година. Не се ли толкова ли е голям проблем? Какво се случва? Благодаря за това гостуване, увлекателно, както се казва. Аз въобще не знаех за този свят на есетрите, за което ви благодаря, че ме потопихте.